Здравейте на всички, ние сме Monster Murderers и днес играем The Dropper 1. Не мога да пусна ръчката. Чакай. Welcome in The Dropper 1 Go Server. Rules don't break blocks. Брат, може. Ето бе. Нали аз като дойдох видях... Аз съм опнат. Ето защо. Такова ме опнима. Как да те опна? Да. Ама и аз не съм опнат. Опнат си. Окей, ма името ти как беше? Я напиши нещо в чата. Ето, виждам. Мор. Долна черта, да. Похвалям го. Enough. Еми ти ме опна за това. Аз съм опна. Значи ще е това. Night. Аре. Защото сега е поръчник. Мадне. Ох. Така. Видя! Да, точно до водата. Много яко. Аз също. Къде е ето за мен? Ох. Добре. Пак до водата. Аз също. Много яко. Между другото, ако ви харесва да дропър, може да снимем на дропър. Чай сега да минем да дропър едно първо. Ей! На мен по-ме повече да дропър, защото съм гледал клип. Ама първо да минем да дропър едно. О, стига бе! Какво стига? Нищо бе, просто парим се. Добре. Мислиш, че аз нещо съм направил. Не. Ако сега го минеш, аз се телепортвам. Лол. Yes, минал го! Диаманта е у мене. Кой ще ги събирам? Ами, ако искаш аз или ти самията. Ама напълно не ми дреме. Ако искаш ти, ако искаш аз следваме този човек. Искаш ли ти? Или аз? Ами, не знам. Добре, аре аз. Фендър чест. Ще седна спам пъл. Аз не, чай. Чакай бе! Ох! Какво беше бе? Шо съм на тайни бе! Ма също съм на тайни, обаче все пак. Припомни ми, ще направим шоу. Чай. Преценявам го. О, добре. Ииii! Ох, аз паднах във водата, бе. Аз не ема. Все пак аз разбрах, от тук трябва да тръгнеш. Аз знам. Има един отвор. Аз съм гледал клип. Ей! Докоснах водата, малко. Аз също. Ма миналия път, бе. Аз не съм гледал клипчета никога. Аз съм вътре. Имам преди, че го мина. Добре. Чай малко. Аз се телепортвам, чули? Между другото, взех диамант. Дай ми го. Или го остави Фендър, че самията е. Окей. Обаче след това ще ги съберем. Двата диамантите. Така, епизода ще бъде на партове, няма сега да минаваме мапа. Ще има парт 1, парт 2, такива глупости. И така, а това в левела. Това го обичам много. Това е нещо като дъгичка, обаче за дропър да е дъгичката повече. Не помня къде трябваше да... Аха, ето. Някъде да. Аз влезнах във водата, ама... Умря. Не ми да. Аз докоснах водата и паднах в нея. И аз паднах в нея. Ето, паднах. Мина го. Мини го и ти, това е най-лесното ниво според мен. Къде беше честа тук? Мисля, че някъде нагоре. Да, сетих се, ето го. Добре, бе! Не, брат, файловете ми станаха доста, няма. Така, чакай. Да взема чест. Окей. Това беше лесно, най-лесното. Сега тук като скочим някъде имаше продължение, да. Така. Вече минахме 2 нива. Защо не си сложиш диаманта в честа, бе? Аз ще го бях оставил. Ами, що имаме само 2? Защото аз имам един. Сложи го в честа. Аз съм го сложил, ендър честа. Вижда само човека. Да, вярно, бе, забравяй. Ужас. Да, сега се сетих какво трябва да нацелиме.
Един от водите, дето има вода. Да, бе, сетих се, бе. Знам, че от тях има вода. Ох! Аз се Обърках се от тъпата вълна. What the fuck, тъпа вълна. Ей! Yes. Ето, идеално, ще не смея, ще ги прибера. Накъде обаче сега... Нацелих я на ръба. Ето, един там трябва да ходи. Нацелих я на ръба. Много яко. Някакъв рендър distance. На нормал. Аз съм на шорт. Чай ще седна с тампон. О, да. Седна е. Готово. Спалнах ли се го? Добре. О, не, това е ония гадния, това е ония много. О, това много го мразя. Това дето го минах един път, помниш ли? Аз бях наблизо да го мина, обаче. Аз нацелих водата няколко пъти, ама Ето! Аз бях във водата, брат. Ама умрях. О, стига, бе. Това не е толкова трудно, всъщност. Да, Ето, брат, точно до водата! На клипа го има. Аз какво да направя? Ами ако не ми вярваш. Вярвам. О, влезнах във водата! Аз трябваше да уча рендър distance, защото нищо не виждам. Може би направя. Но нормално. Yes, минах го! От третия път. Ама аз дори не виждам къде е тази вода, брат. На мен не са ми се зрели никакви чанкове. Може би това ще е за този епизод. Ще видим. Сериозно ли, бе? Още едно ниво. Сериозно? Ми да. Чайте, сега се върнеме. Така върнахме се, ето го често, от тук го виждам. И... взе го. Ох, фък. О, добре. И окей, сега къде беше това? Не знам. Да, аз го минах до тук. Ето го. Да, и той го мина, приятеля ми, му го мина докато ви нямаше, ама забравя да снимам. Трябваше да паузирам за един важен въпрос. Сега. Намери ли това? Телепосни се направи. Чай да сложа диамант. Окей, по това време ще видя какво да се върна. Трябваше тук да се справим. Май в туалетната да влезеш, нещо такова. А, не, е тук в стената. На едно купче от него. Това беше тъпо. Да, аз същата грешка. Един момент. Аз ще оправя това едно нещо на сървъра. Ей! What the fuck? В момента правилно нещо, значи... ВТФ! Добре, ще ми стана повече фейлове, тара играй. Искам да са равни. Изобщо не са равни. Yes, минал го! Може да се телепортнеш, ако искаш. Да не правиш повече фейлове. Добре. Дебък. Бъгове ли имаш? О, гледай, аз така. Не. Къде беше честа? Не помня. Мисля, че някъде душа или туалетната или... Не, това не ще беше. Да, сега си къде. Тук е... Така, ние сме го минавали и преди този мап, но сега само снимаме. И след като вземем честа, това ще е за този епизод. Ще понесиш колко е стана. Окей, ще паузирам за малко. Добре, върнахме се. Намерихме. Да, е, тук беше честа, мисля. Сега отиваме на другото ниво, но няма да го минаваме, може би в следващия епизод. Надяваме се да ви харесва мапа. Ако не ви харесва, защо сте такива? Ако не ви харесва, лайкнете, ако ви харесва, лайкнете. Ако е супер тъп, пак лайквайте. Ако не ви хареса, коментирайте, ако ви хареса лайк. Добре. Ако ви хареса... Не, ако не ви харесва, просто не правите нищо. Не ми по какво е. И това ще е за този епизод. Ние бяхме... Чакай, само да ви кажа. Парчи с това. Парчи ще е много. Ама да си ги сложим тук. Да бе, ей са. Така. Чакайте, ще направим до етаж. Това беше за този епизод. Надяваме се да ви е харесало. Ние бяхме Monster Murders и чао!